На оператора сложим зеле, защото той обича зеле. Нали бе, колега? Преотстъпвам правата се след да мина тон всички фанките, петките, кой има нас да футбол. Ти трябва шефе да минеш. Ти. Хайде, надо да беше. Не, ти да мислиш, ти ще минеш. Айде, аванс да, аванс и нека. Аванс и не. Ще бъде мене край няма да мога да ставя. И така аванс да дадете. Значи трябва да го наотнемем на Шефе, предаваш на шефе. Взема ти. Името на шефа, здраве. Името на шефа, Здраве. Здраве, шеф. Джони, по-бавно бе. Тони, по-бавно ти казах бе. Правда сладко нашия. Тя по-малко да маркира, по-малко да викам. Шефе, Маркина ли ще правим смяна на опит да прави? Има право ясното. Когато не дай-ме им по-начин, че сега вече. Това няма максимум. Това да го изтърпиш. Ние цяла фанта се откъсна от търсето. За тебе, браво. Айде. Така ще станем ли всичките си? Айде, айде, Живи здрави, да бъдете все така, като се събираме, се виждаме. Здраве, здраве. Здраве. И чорна ракия, май шопър. Ами някаква, транжовка. Цето се позивно сте учил седнеше. Няма. Вечерта кога ще да желая? Ние ще се обадим. Добре, сега да можеш. Да, ще се обадим. Много ни ви бяхме. Свак много ракия пие, да. Не бързаме, няма къде да бързаме. Знаеш, 9
10, не. Абе, 10. Нали? Аз се свърши някакво друга работа още и аз. Тогава и да стана, нали? Ама 10 минути не е. Стана, нали? Добре. Ще да трябва да бъде това на това. Не са бъде. Мартин Чу. Защо ще бъде? Нека да работи. Аз познах. Викам, това се е включил. Вика, аз видях къде са полети, какво ще дава с полети. А после париж иска. Той не е най-две. Сериозно ли влезе вътре? Ето бъде. Работи. Не се не работи, но тия може да плачи, ще си имам. Давата там. Пак ме снимаш с тия прачки. Аз ще се обадиш да се взема това. Слушай, Вова, слушай, Връзката. вземи тази рута. Сега бе. Ей, как? Марти, къде е Марти? Марти отиде да взима това. Каквото стане, взема. Стоп, взема, не се няма как. Отворите там напред, назад, там назад, да мога да я Още едно филе. Поръчите филето отвън и такова или нещо друго. Едно филе още скъби, два пъти. Такова е. Радо, Марти, къде отиде, бе? Колега, направи малко огън, бе. Айде! А, така. Ай, кой беше? Ицо! Едно филе скъби, бе. Брата, Ети по-бе. Лес някъде там извътре. Дай да пиша да снима. Дай бе, дай да снимам. Иди вътре, да снимам, аз нямам да видя какво. Има реч. На 21 юли, днес е датата 21, аз излъчвам от този колектив. Тогава беше формално приемане. А тази мисля, че вече изключително ни приема. Което искам да благодаря на всички, най-вече на Свети и на Силва за това, че рискуваха да не вземат този професионал, което мисля, че няма да се трябва. Искам да благодаря на всички вас за това, че имаше малко състезание, успее или няма да успее, но тази вечер аз казвам, че успях това. Дано и вие да успеете. Искам да пожелая
Най-вече аз имам един процент. Радо трябва да рече. Радо, Той е ти ред. си наред. Искаме реч. Реч, Радо, реч. Представям си какво ще кажеш. Радо, искаме реч. Не. Сега, Радо. Ама не, няма значение. Аз съм застрахован. Да ни кажеш някаква глупост, бе. Радо. Той не е такъв човек. Чули какво вика Моня? Да ни каже някоя глупост. Поне на излъжи нещо тогава. Тори, ти се натягаш на точно си да знаеш. Айде, майсторе. Радо, реч. Ще остава ли? Не бе, даже едно здраве да кажи, бе, като мога да... Добре, жена му не разрешава. Ай, спрете. Стана. Добре, майсторе, Ай, сядаме. засичам, Радо. Всичките тебе гледаме и те чакаме, стани. бе. Радо, Става. смъкна от положение да кажа нещо. Не. Ай, умалях, Радо! Ама чашата. Чашата сега задължително. Тя се знае чашата. Айде. Ама ние не те познаваме като такъв човек. Али, тихо бе. Говори глава, не го слажи, бе. Тези вика, де кратки му някакви слова. Тихо бе. Една година напред, ще направя след малко още две. Бараки ли говориш? Но така с много добро чувство искам да кажа, че не сбърках, че дойдох в Бургас. Браво! Аз мога да кажа нещо друго, че може да ти прозвучи на тебе лично, но много така ясно разбрахме, че си наш човек на годишнината от ресторанта. Колко признание има тая вечер? Моето не е Има и колко... документация по въпроса и всичко, няма да я показваме. Така да казаха, да стане сервитьор да каже нещо. Така, Митко, ти адаре. Митко, Горе. една розова да го казваме. Да го пишеме. Друга въпрос не минава. Много добре, че работим с вас, с нашия творчески колектив. Това го казаха вече, бе. Кажи нещо друго. Пречкане с колегите от Бургас, особено те да снимат. Мръсник, най-долу! Което е най-смешно, вече се разбрахме шефа с тях, още не можем много. След още 2 години. Да не сме ги така, само една група. Аз съм музикантите. Скоро те могат да го изпеят. Айде. Много ни е хубаво с вас. Не, така не става. Няма да се отървете тук така. Някой трябва да стане да каже нещо. Моля ви се. Ви са как кавалер. Те ги няма. Аз тя не мога да говоря. Дел снабдяване. Те снабдяват да се Аз съм вътре за обществеността. трябваше да викнем и Чамка да се двамата на Мустаре да могат да се покриват нещо. Това не му да прави. Даже няма да го пусне. Така, и тъй като всичко се документира, мисля, че най-вече да бъде всичко заедно, голяма услуга има една фирма. Това е фирма Сърнела. Тъй като имаме един представител на фирмата, нека да го намерим от сърце, той да предаде нашите благодарности. Седите кажете нещо, ще да фирма Сърнела. Плюйте ги, ако трябва. Има камера. Най-опасната фирма, това е положение. Най-добрата. Ако те ще викаме автобуси да ни возят до къщи, обаче Сърнела ще е номер. Така. Добре, що фирма Сърнела? Може да е печурка, защо пък Сърнела? Просто не може да стане Сърнела и печурка оди. Нали така? Какво гледаш така? Гошо пием за теб. Айде, липси, Радо. Здраве. С добрата на корачите ми.
Всеки буде, всеки здраве. Да обхвана ще я дойде обаче Мария. Да обхвана трябваше да дойде тази живота. Да, опасно бъде. Ячката, бившата, тя е перачка. Падна оскелят там нещо. Не, на снахата, бащата. Че тя мъжка нямаше. Когато бил никога не е мрънкала нищо. Тези, които ни готовят, дай вече с нас. Вероятно, нищо. Чакай. Да, ще. И отдолу пишеш те с наша гордост. Викнете и Цвети, Светьорка да няма да дойде вас. Къде един ден така и двамата отидем в нашия ресторант? Бяха ли? На 12. Айде. Айде! Ваца от... Някой пак стреля. Love me. Почна съм. Изобщо. Стои долу, пак така.